Господин Михалев, кажете ни нещо повече за самото събитие, за самото състезание, какви класове машини участват, какви състезатели има тук. Да. Значи нашите състезания са по правилници на УИМ. Ние сме членове на УИМ на тази федерация и ние ползваме техните правила. В момента има 4 категории, от които те са както следват. GP1, GP2, GP3, GP4, това са най-малките, нали, най-ниския клас. И, нали, общо взето имаме участници във всички категории. Мога да кажа, че принципно най-интересна е GP1, естествено, защото е най-мощната категория. Там на адреналина е на максимум. Колко кубици са тези самите категории от GP4 до GP1? Значи, те като мощност са определени в не по кубици, а като конски сили. Като конски сили, да. По разрешени тунинг компоненти. В смисъл такъв, че най-неограничен е клас и GP1, там може да правиш почти всичко с машината. И после вече има рестрикции във всяка по-ниска категория, нали, нещата са ограничени. От тази гледна точка, нали, най-мощните машини са в GP1, където там може почти всичко да се тунингова. Виждаме, че организацията е както винаги на високо ниво. Нещо да добавите? Да добавим, значи може само да си пожелаваме повече състезатели и най-вече малки. Ние затова от 2 години започнахме, даже миналата година и на този плаж също, да пускаме деца, нали, подрастващи деца до 8-10 години, да ги учим, да тренират, нали, да се насочват към някакви спортове, нали, което е много важно за децата и да ги създава като хора. Благодарим ви, пожелаваме ви го от сърце и най-вече да сте здрави. Благодаря.